С истински интерес и неподправено вълнение очаквах срещата с патриарха на индийското кино, популярният и у нас режисьор, актьор и продуцент Радж Капур. Today, talking to you brings back some very, very old memories. In one way or another, Разговорът ми с вас днес ме връща към едни стари спомени. По една или друга причина аз не съм идвал във вашата страна, но сърцето ми е било много наблизо. Бях близък с някои от вашите дипломати тук в Бомбай. Освен това, България достигна до мен и чрез студентите. Един по операторско майсторство, а другият по режисура. Те се учиха тук, в нашата студия в Бомбай. Моите филми са стари, аз също съм вече стар. Изтекоха 30 години, откакто моите първи филми са минали по екраните у вас. Един от тях е Бродяга, който вие така сте харесали и обикнали. Друг е Господин 420, а по-късно и филмът на моите деца Боби. My children's film, Bobby,